Трите ви имена по паспорт. Светослав Емилов Витков. Вентислав Емилов Мицов. Каква зодия сте? Водолей. Овен. Какво дете бяхте? Малко. Дебело. А какви станахте? Малко средноват, казват. Аз станах слаб. Повече слушате или повече говорите? Зависи, ако съм сам, повече слушам. Аз мисля, че повече слушам, но всички останали казват, че повече говоря. Гоните ли до дупка? До втора дупка гона. С тичането не съм много окей. За кого бихте влезли в огъня? За някоя свинска пържола, която е в барбекюто, да речем. В огъня влизам всеки ден и за какво ли не. Начинът да накарате другите да ви слушате... В най-лошия случай мога да се съблека гол. Кажете 3 думи за другия. Голям, Бате Гойко, гладък моят сенсей. и кръгъл. Разпознават ли ви на улицата? Да, и на бордюрите ме разпознават. Даже в колата ме познават. Аз съм виден от всякъде, да ти кажа, и ме разпознават, да. Кое е най-скъпото нещо, което носите в момента? Това си ми е сърцето. Снимка на сина ми. Някога пушили ли сте трева? Да. Някога съм пушил трева. Каква му е работата на президента? Да е обединителна фигура и да обединява нацията. Хубава работа е президента. Какво не му е работа? Президента не може да не му е работа. Да извършва подмолни игри. За или против АЕЦ Белене? Референдум е отговорен. Като цяло съм против. За или против хомосексуалните бракове? Който иска да се жени с мъж, Против. За или против президентска република? по-скоро не. Против президентска република. За или против референдумите? Естествено, че за референдум. За или против евтаназията? Пак референдум. При известни условия съм за. За или против Турция в Европейския съюз? Защо не? Има ли Европейски съюз още? Цар или президент? Президент, разбира се. Книга или филм? DVD. Книга. ЦСК или Левски? Националния. ЦСК. Свинско или телешко? Свинско. И свинско, телешко и овче. Скарлет Йохансон или Моника Белучи? И Анджелина Джоли. Заедно. Робърт Де Ниро или Жан Рено? Естествено, че Жан-Пол Белмондо. Жестоки си двамата. Какво бихте направили, ако сте невидими? Щях да съм вдъхновение на графа. Точно след 10 секунди щеше да разбереш какво ще да направя човек по видео. Какво бихте направили, ако откриете имане? Аз не копая в земята, така че не знам къде мога да го открия. Смятам да възстановя мелодия на годината. Какво бихте направили, ако имате неограничена власт? Властта винаги трябва да бъде ограничена. Слава Богу, няма да имам никога такава. Ако Моника Люински ви помоли за работа, бихте ли я назначили? Разбира се, Моника Люински е доказан кадър със своите качества и професионализъм. Не пуша пури, за съжаление. Подготвили ли сте си вече новогодишното обращение? То е работа на Светлю. Аз мога единствено да отварям шампанското. Новогодишната реч се пише точно преди Нова година. Какви качества трябва да има вице-президента? Той трябва да помилва, да връчва ордени, също така да гледа разбиращо. И освен това трябва да си тежи на място. Кой не искате да гласува за вас? Що да не искам да гласуват за мен? Всички да гласуват за мен. Що за въпрос преди избори? По какво посрещат президента? По самолета го посрещат. По автомобил го изпращат. Какво бихте сменили в президентството? Кружките. Бих направил един киносалон и да пускам безплатно деца. Кой ще е първият референдум, който ще инициирате? Това трябва да се обсъди с референдум. За 100% мажоритарен избор на всички депутати. Кой е първият държавен глава, с когото искате да се срещнете? Америка, САЩ, Израел, Турция. Обучаваме сме кефи много. Вярвате ли на социолозите? От дъното на душата си. Не, Политиката за вас е Политиката за мен е политика. необходимо зло. най-силният човек в държавата. Това е премиера. Кандидат президента Светлю Витков. Как се печели народната любов? С много труд, чар, усмивка, Сокротце, Соколаго. Как ще определите 22-те години преход? като отход или разход. Ще трябва да има май още 22. Ако изпълнявам желание, какво ще си пожелаете? Пожелавам си другата година, като дойда тук, ще кажа на момчета от НСО да ме изчакат отвън, да се прегърнем, целунеме и със смях да се сещаме за нашите приключения през годините. Онези три актриси, за които си говорихме да са ми секретарки, и приключваме с това. Какво може да ви разплаче? 4-та серия на Листопад. Рева на филми като обезумял. Най-добрият български политик. Стефан Стамбулов. Стамбулов. Кажете името на един честен политик. Славаков, баща. Стефан Стамбулов. Вашето предизборно обещание. Обещавам да направя това, което другите обещават. Аз мога само да ви обещая, че на Нова година няма да ме виждате по телевизията.